الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنساكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون गुज़श्ता जुमे के खुतबे में मैंने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के इक़्तिबास के हवाले से Предишния петък в хутбето аз съм разказал съм на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам думите от неговите книги, които началото аз съм рецитирал, съм казал, че какво означава дуа, молитва и как може да получи спокойствие от дуа и каква е философия на дуа и какво ниво да бъде на дуа, на молитва, който един момин, един вярващ човек трябва да прави. Истината това е, че философия на ислама и духът на дуа обяснено е в Корана Карим. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, обещания Месия, включили знанието на Аллах Таала и ние ясно е обяснили на нас. И затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам на обещания Месия няколко още от неговите книги съм избрал, които са много дълбоки обяснения, обширни обяснения, но дуа, правено на дуа, начин на молитва и начини на молитва, един човек, който получава близостта на Аллах Таала и той тогава, ако изпълнява тези неща, тогава той получава близостта на Аллах Таала. И Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казали, че това е задължително за дуа, че човек в себе си да прави една свята, чиста промяна. Ако той не може да спаси на себе си от грехове и разрушава законите на Аллах Таала, тогава няма действие в молитвите. След това Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам едно друго място ни е казали, че да имате пряка връзка с Аллах Таала, трябва да имате едно внимание, един интерес, една тръпка към Аллах Таала. Ние постоянно, многократно казваме, че те да бъдат постоянни
в това, докато от света няма да има, от светски обичта няма да бъде по-студен, тогава ще има тогава ще има близостта на Аллах Таала. В характер, който има една тръпка, който създава връзка на Аллах Таала между Аллах и между неговия човека. И това, тази тръпка, който е в сърцето на човека за Аллах Таала, напълно трябва да обръщате внимание към Аллах Таала и ние трябва да опитваме и да бъдем постоянни. Тогава ще имате тази тръпка чрез правене на молитва от Аллах Таала, чрез търсене на помощта от Аллах Таала. Тогава едно място обещание Месия е казале, че в молитвите, който ако обръща пълно внимание към Аллах Таала, тогава трябва да помните, че в молитвите молитви са приети от Аллах Таала и едно време Аллах Таала е решиле, както Аллах Таала е казале, сутришно време Аллах Таала приема, това е много важно време, специално време, Аллах приема това време. Затова за дуа има различни времена, когато Аллах Таала приема и в дуа има един интерес и сила. Всяка една работа, когато човек събужда и с силите, всичките сили има на човек. Не е днесни хора, ние говориме, че цел вечер седят на интернет или на телевизия, гледат или още други светски задължения вършат и сутринта те не са спали и сутринта те са мързеливи или без сила или тогава какво може тези хора да правят намаз или на други неща, какви беркет и блага ще има от Аллах Таала. Всеки човек, който е може светски човек, заради своето най-доброто задължение или най-добрата работа да върши, той трябва да бъде бодрен и за да върши добър начин работа и добри резултати да бъдат от работа. Затова Хазрат Масия Мауд алейхи салам, обещание Месия, ни е казале, че ние също ние трябва да знаем времето, че кое време имаме по-голямо внимание и действие. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казале, това е милостта на Аллах Таала върху онзи човек, който в мир, в спокойствието така страхува от Аллах Таала, както който страхува тогава, когато има някакъв проблем или беда, който не забравя на Аллах Таала в спокойното време, тогава Аллах Таала никога не забравя на него в проблем, времето на беда. И който в мир цялото време прекара в мир и кога има беда, тогава обръща към Аллах, тогава негови молитви не са приети, когато идва наказанието, тогава времето за прошка се затваря. Значи, който най-късметлив и добър този е, който преди да е дошло бедата, той и молитви прави, иначе който Аллах Таала даде заповеди, той изпълнява с цялото уважение и обича на човечеството и своето дела с прекрасен начин върши. Те са изпълнение. Дървото се познава чрез плодовете. Така също добрите хора може много бързо да разберат за тези, които добри дела са, те са така, тези плодове, приличат на тези плодове, които са приятни, красиви и благи. Всеки един може да казва, че това е дървото е добро дърво, неговите плодове са прекрасни. Без късмет е този човек, който не изпълнява заповедите на Аллах Таала, не то обича на неговото създание. Значи, това дърво е грозно и безвкусен и горчив плод. Тези някои неща съм ви казал от книгите на Хазрат Масия Мауд алейхи салам за това, че ние трябва да още по-пряка връзка да праваме с Аллах Таала, още повече близостта да получиме от Аллах Таала
И ние трябва да знаеме, че какъв начин на дуа трябва да правиме, как трябва да молиме, за да обръщаме внимание към себе си, да разбереме добри и лоши дела, да правиме разлика и да обръщаме внимание към добрите дела. Ние за молитвата добър начин да изпълняваме, добър начин за дуа и трябва да обръщаме внимание към дуа, към молитва, за да бъдеме от тези хора, които получават блага от този свят също и от въдния свят също получават блага, за да ние от лични и джамаат, успехите на джамаата да получиме блага от Аллах Таала, възнаграждение от Аллах Таала. Това е една много важна тема, специална тема. Всеки един мусулманин, който на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, слугата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям вярва, който вярва на имама на нашия време, Месия и Махди, и правиле бед от него, той трябва да разбере задължително тези неща и той трябва да изпълнява тези неща, за да бъде истински момин и за да бъде от тези хора, които казват, че ние сме от тези хора и да се личи, че еди кой само претендира, че аз съм момин, аз съм вярващ, или еди който наистина момин е, да има различие. В Коран Карим различни места, които Аллах Таала ни е обяснил за дуа, ние трябва да разбереме тези стихове и затова аз съм ви казал, че ние на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам според Хазрат Масих Мауд алейхиссалам трябва да гледаме и за да разбереме дуа и важността на дуа и философия на ислам да разбереме. Философия на дуа трябва да разбереме и да обръщаме внимание към дуа. И не само дуа трябва да обръщаме, към дуа трябва да обръщаме, даже трябва да правиме такива молитви, такива дуи, че да получаваме прекрасни резултати. Защото без това живот е без смисъл. Всички хора трябва да проверят на себе си и да не само това, че ние не само да мисля, че ние правиме ибадат, търсиме от Аллах Таала нещо или не, молитви и чрез заповедите на Аллах Таала трябва да правиме дуа, молитва и тези дуи, които ни даряват плодове, не на Аллах има нужда. Аллах няма нужда от нашите дуи или нашите молитви, той не нуждае от тези неща. Затова Аллах Таала е казале на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е казале, че кажи над вярващите хора, че моя повелител въобще не интересува от вас, ако вие не правите дуа, ако вие не молите. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату ва салам е казале, че свършен вярващ човек този е, който дава файда на други хора, хора да получават полза от него. И още има обяснение в този стих, че кажете на тези хора, че ако вие няма да молите на своя повелител, тогава нашия повелител въобще няма да интересува на вас. Може такъв начин да казваме, че той интересува за тези хора, които молят, а те, които не молят, на тях въобще той не интересува. Затова от Аллах Таала, ако искате да имате връзка, близостта на Аллах Таала, ако искате вашите мечти, добри мечти да избъднат, ако искате унищожение от враговете,
че врагове да бъдат унищожени, тогава ние трябва да бъдем истински вярващи, истински момин хора. Аллах Таала да даде възможност, че от нас всеки един да бъде праведен и във всеки да има тази тръпка, за да ние да гледаме с собствени очи, че как нашите врагове са унищожени от Аллах Таала. Днес тези врагове, които са на техните сърца от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, пълни са от омраза към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и враждебността за Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, най-важно в Пакистан, също и в Индия някои градове или чрез тех някои африканските държави, някои райони в африканските държави, всекакви долни неща те вършат. Най-първото е в Пакистан, ходжите в Пакистан, никой шанс не губят, че когато те да срещу Хазрат Масих Мауд алейхиссалам най-долните и най-вулгарните думи да говорят. В сърцата на Ахмеди хора, те винаги обиждат, винаги нараняват и търсят шанс да не пускат никакъв шанс. Ахмеди хора обичат на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и вярността на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, за това държат това вярността и защото Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е най-добър слуга на Хазрат Мухаммад саллаллаху и той обича на Хазрат Мухаммад саллаллаху най-вече. И тази връзка е за това с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че истинския обичта на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам, само Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е показали, че как трябва да обичаме на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам. Той е слагал в нашите сърца обичта за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам. Затова имаме силна връзка с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, защото той ни е показали истинското еднобожие, философия на еднобожие и силна връзка с Аллах Таала, той ни е показали. И тези хора, които врагове са на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и преминават от границите в своята враждебността, те воюват с Хазрат слугата на Хазрат Мухаммад саллаллаху и те също воюват с неговия пратеник, обещания Месия. И Аллах Таала интересува на своите хора, които молят, както Аллах Таала е казал, че Аллах Таала интересува за праведен човек. И в това време никой не е по-голям праведен човек от Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, от обещания Месия. И в миналото ние гледаме, че как Аллах Таала е унищожил на враговете. И днес също ние гледаме, в Пакистан има много различни случаи са станали и стават, че тези хора, които вулгарни думи казват срещу Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, Аллах е хванал така на тях и наказали на тях. Наистина те са pouka за много други хора, за много други хора. И било и тези pouки в Пакистан хора гледат, че въпреки че някои места аз няма да казвам имена, където са станали тези случаи, където тези хора, които вулгарни думи са казали или Аллах Таала е хванали на тях и наказали. Някои такива лоши ходжи, които се правят, че те са много добри, праведните хора, на тех не само на тех са слагали престъпления върху тях и дела срещу тях, на техните близки хора, които мислили са, че той е много праведен човек. Унищожение толкова било, че са изгонили от мястото, където те имаха много голямо уважение. Да, и така е също станало, че Аллах Таала някакъв друг начин е унищожили на тях и е показали гледките на унищожението и техните последователи са сърмували там също. Аллах Таала е посилвали вярата на ахмедиците
Такива лоши дела са вършили и така обвинение лоши са свързали с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че към Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, че някои хора ми пишат някога и в вестниците има статии, че техните... Тук аз не искам да ви обяснявам, че какви лоши мисли има и какви лоши дела има и каква враждебността има с имама на нашия време, с Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Аз говоря за Пакистан. Или страхуват тези обикновен народ, или безчувствие са станали в Индия също. Тези ходжи, лоши ходжи, които са, както те са унищожени от Аллах Таала, това е заради това че те обиждат на пратеник на Аллах и ако само да мислят, че това е за тях полука. Но в света различни други държави, както аз съм казал, в африканските някои държави, в техните градове някъде, мусулманите ходжи, когато гледат на мусулманските хора, когато гледат на техните ходжи лоши неща, тогава те обръщат към Ахмадия джамат. И в Африка е разпространено Ахмадия джамат само заради това, че те са гледали ходжи са колко лоши и после обръщат внимание към джамат Ахмадия. Те имат това... Те, когато гледат ходжите са лоши, те търсят и върват да търсят истина. Аз искам да казвам на ахмедиците, че тези, които нашите врагове има и техните лоши дела, които има, да не притеснявате. Миналите дни някой ахмеди пакистанец ми е пописале, че в нашия град на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам толкова са врагове и така е враждебността е, че всеки че враг е станал толкова лош, че развалят снимката на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам или с снимка много голяма обида и вулгарни думи пишат на снимка и нараняват на нашите сърца и ние не може вече да имаме търпение. Чувстваме, че сърцето ще пукне. Е толкова мръсни снимки слагат на стените, че някои добри, които мусулмани са, те са махнали от стените на тези снимки, казват, че вече са прекалили. Че той пише, че ние плачеме, даже от плаченото сърце може да се къса. Аз съм писал на него, че с търпение и с дуа трябва да напредваме. Враговете, когато се прекаляват в своята враждебността, тогава ние още повечето да имаме търпение и повечето от преди ние трябва да праваме молитви и трябва да бъдем още по-напред в нашата вяра и близостта на Аллах Таала още повече да имаме. Такива хора в поканата на своя смърт, сами поканат на своя смърт. На избрани хора и любимите на Аллах, които обиждат, винаги са унищожени, винаги са наказани. Ако те няма да престанат, тогава както Аллах Таала е унищожил предишните врагове и те също ще бъдат унищожени. Вашия болка, вашия плач трябва да показвате на Аллах Таала. Пред Аллах Таала трябва да представате че Аллах Таала да прави на тях поука за другите хора. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам в своето събрание казале 1904 година, че аз за своя джамаат и за Кадиян съм молил, тогава включил съм видението, че бъди далече от светските желания. Аз съм
и махни тези всички неща, тогава аз съм мислил, че една молитва съм писал на Бето Дуа, където Хазрат Масих Мауд алейхи салам е молиле. यानी ऐ मेरे रब तू मेरी दुआ सुन और अपने दुश्मनों और मेरे दुश्मनों को टुकड़े कर दे. Значи превод е, че о моето повелител, ти слушай моя молитва и моите врагове и твоите врагове правей на парче и изпълни своето обещание и помогни своя човек и показвай своето дини на нас и за нас дигни твоя сабия и никой да не бъде от твоите врагове и които отказват. Много хора са, които отказват, но има и такива хора, които отказват от Аллах Таала, които вече прекаляват. И когато тази дуа съм гледали, това видение съм получил, тогава съм разбрал, че това е времето за приемената молитва. И после казали, че винаги характера на Аллах Таала така е, че тези хора, които са много известни хора, Аллах Таала унищожава на тях. И после тези набожни хора, които добри хора са, те гледат величието на Аллах Таала. И тези гледки днес също ние гледаме и Аллах Таала показва на джамата на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че една страна тези убийства, тези обиди и втората страна успехи. Въпреки, че в нашия държава, в Пакистан, има много добри хора, но както аз съм казал, че на тези, които плекати слагат на стените и махат от те на своите стени и повечето мълчаливо стоят мълчаливите, както Хазрат Халифатул Масих Салес, третия халиф, е казали, че добрината е в тях, но мълчаливата добрина е. Но един учен народ, който писат в английските вестници, вече те срещу това жестокост дигнали са глас нашия държава да бъде спасена. Ние на Хазрат Масих Мауд алейхи салам тези илхами дуа трябва да праваме, за да лошите хора, дяволските хора трябва да бъдат махнати и най-вече един Ахмади да бъде спасен от техните лошоти. И както аз съм казал, че всеки един Ахмади повечето от преди трябва да прекара живота с търпение и с дуа. В различни градове, в различни райони тези врагове правят планове срещу ахмадиците, но нашия повелител, нашия господар винаги е толкова добър, че той обратно обръща техните планове срещу тях и той до сега той ни е спасиле от техните лоши планове. Винаги да бъдете свързани с Аллах Таала и никога не пуснете Аллах Таала, ръката на Аллах Таала. Много пъти преди съм повторил, че своето дела трябва да поправяте и чрез удоволствието на Аллах Таала да живеете и като множеството да обръщате внимание, като джамаат трябва да обръщате внимание към Аллах и тогава много бързо ще гледате резултати. С постоянността трябва да постоянно да правите дуа. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че дуа и приеменето на дуа е разстояние. Някога има проблем след проблем и такива проблеми идват, че може да се чупи кръста от тези проблеми. Но праведните хора винаги в тези проблеми винаги получава мирис на милостта на Аллах и винаги той знае, че след тези проблеми, след тези беди, винаги ще има победа. И една причина това е за проблемите, че човек повече се обръща внимание към дуа и повече показва своя болка на Аллах Таала. И колко той ще има болка, толкова той ще има пряка връзка с Аллах Таала. Никога не трябва да тъгувате и никога не трябва да притеснявате и никога няма да съмнявате на своя повелител, че моя молитва няма да бъде приета или не е приета. Такива съмнение е срещу характера на Аллах Таала.
че този, който приема молитвите, той не може да приеме молитви, защото Аллах Тала приема молитвите. बस Ако такива неща да мисли човека, тогава той отказва от величието на Аллах Тала без да знае. Затова в нашия работа това е, че да бъдем постоянни и в тези условия трябва да праваме дуи молитви. От някой аз съм чрез Хазрат Масия Мауд алейхи салам съм ви разказал. Винаги ние трябва да вярваме и силна вяра да бъде в нас, че думите на Аллах Тала никога не са грешни. Когато Аллах Тала е казал, че मैं कबूल करूंगा तो कोई वजह नहीं है हमारी उसमें। हाँ че с цялото условие трябва да правите дуа, тогава аз ще ви приемам дуа. Тогава няма да бъдете, बनाएगा тогава няма да имате съмнение. Да, Аллах Тала е слагале време и условие и всеки един проблем ние ще обръщаме към Аллах Тала и тогава ние ще гледаме успеха също. Още едни неща от Хазрат Масия Мауд алейхи салам ще ви казвам. Той е казал, че спомнете, че никой човек не може да получи полза от дуа, докато той да не прекалява в дуа и да бъде постоян, да има постоянността и да никога да не съмнява в Аллах Тала. И тогава той да мисли, че всичките сили принадлежат на Аллах Тала, да има вяра и после с търпение да моли с постоянността. Тогава ще идва този време, че Аллах ще слуша неговите молитви и ще даде отговор на него. Тези хора, които изпълняват тази рецепта, тогава никога не са лишени. Винаги те има успех. Без брой силите са на Аллах Тала и без брой възможностите са на Аллах Тала. Той е слагал закон, че човек трябва да има търпение. Той не е променил тази закон. И който иска, че той да промени тази закон, тогава той пред Аллах Тала е отворен човек или той е обижда на Аллах Тала. Някои хора не използват търпение и искат като магия да бъде приета техната молитва. Ако някой така да бъде, какво ще пречи на Аллах? Той ще получи загуба за себе си. Без търпението той къде ще върви? Вижте, Хазрат Якуб алейхи салам, скъпия син Хазрат Юсуф алейхи салам, когато неговите братия са били зли към него и Хазрат Якуб 40 години е молиле постоянно за своя син и след той е вярвале, че Аллах Тала при Аллах е възможно след 40 години тези молитви са докарали на Юсуф при баща му. И по това време някои хора са казали, че ти защо си моли, Юсуф вече е починале, но той е казале, Якуб е казале, че вие не знаете нищо за Аллах, но той винаги е казале, че само това знаеше, че молитви, Аллах Тала иска повече молитви. Ако Аллах искаше да ми да лиши от дуите, но дуи Аллах Тала увеличава времето, това означава, че Аллах винаги иска, че повече човек да моли и никой скрънц човек никога не дава, че просът седи повече време от него. Скрънците казват, махай си на просек, но един човек, който не е скрънц, той казва, че просек да седи на врата и той отива да докарва нещо за него. Нашите молитви не са за Аллах, даже и към нас, които са жестокости, те са за или жестокости, които има върху нас, че причината това е, че ние вярваме на обещания Месия и Махди, който е Аллах Тала, и затова хора на нас се измъчват и затова получаваме тези обиди, мъки и проблеми. Ние сме вярвали на скъп Месия на Аллах Тала, затова когато ние заради Аллах Тала това всичко ще търпиме, тогава ако ние наистина търпиме заради Аллах Тала, тогава той ще слуша нашите молитви. И той слуша нашите молитви. Успеха на джамата Ахмадия, това е много голямо доказателство пред света, че Аллах е с нас. И както съм казал,
че враговете правят план и много силни планове правят, но това е милостта на Аллах Таала и блага на Аллах Таала с Хазрат Масих Мауд алейхи салам и обещание с Хазрат Масих Мауд алейхи салам и да бъдат силни нашите вяри. Аллах Таала показва тези неща на нас, че как Аллах Таала обръща към тях техните планове. Срещу тях се обръща. И не само в Пакистан, в различни държави има врагове на Джамат Ахмадия, но Джамат успехите не спират. В Европейски парламент, когато съм казал, и един член от парламент е казал каква ценността имате, колко души са в Джамат Ахмадия. Аз помня, че аз мисля, че това ще даде въпрос, че в света, който вие разпространявате мир и любезността, който вие искате да... Защо толкова малък брой имате? Тогава каква е вашия ценността в света? Тогава Хазрат Халифатул Масих Салес Рахмуллах Таала, третия халиф, думите съм сетил, който той е дали отговор на един член от парламента, че той е попитал, че колко и Хазрат Халифатул Масих Салес е казал, че преди 93 години, който бил един, то вече е 100 хиляди. И аз съм казал на него, че 123 години са минали и вече ние сме от милиони. И скоро този време ще има, че ние ще бъдем един много силен джамат в света, ще бъдем признат един силен джамат. И когато аз съм дал този отговор на член от парламента и съм казал, че това ли е ти въпрос, и той казал, че да, същия въпрос е бил. Но ние трябва да помниме това, че нашето действие не е заради човешките интереси, светските интереси. Даже нашия интерес това е, че властта на Аллах Таала да бъде разпространена и обичта и любезността да бъде разпространена в света. Ние не трябва да притесняваме от тези врагове и техните как те не измъчват и как те ни пречат. Въобще не трябва да мислиме, защото те не може да пречат на нас. Успехи Аллах Таала ни показва. И не само показва успехите, даже следващите години, следващото време, Аллах Таала показва на нас, че как те, които врагове ще бъдат, как ще бъдат унищожени. Аллах Таала ни е дали спокойствие и подкрепа. Тези стихове, които съм аз чел, те показват на това състояние на хора, че те ще бъдат унищожени. Аллах Таала е казал в Коран Карим, че враговете ще казват, че о нашия повелител, нашия късмет е върху нас, и защото други хора са победили извади на нас от тази ада. Ако пак ние ще вършеме лоши дела, тогава наистина ние ще бъдем от жестоките хора. Аллах ще каже, че върнете пак в ада и там ще бъдете, и това е вашето убежище, не говорете с мен. Наистина, моето хора има и това група, които са казали, че о нашия повелител, ние вярвали сме, прости ни на нас и бъди милостив на нас. Наистина ти си най-милостив и прощаващият. И вие сте подигравали с тях до там, че вие сте лишили на тях от моето споменаване и вие сте подигравали. Наистина днес аз, те както са били търпеливи, възнаграждение съм дал, че наистина те са преуспели. И това е резултат на тези хора, които са врагове.
и тези хора, които отиват далече от истината. И когато те ще разберат в ада и ще разберат истина, тогава ще казват, че о, Аллах, прости ни, защото ние не сме мислили. Нашия късмет е бил лош. О, Аллах, върни ни на нас пак в света. Никога няма да отказваме от Твоите думи. Ако така да праваме пак, тогава ние ще бъдем от жестоките хора. Тогава Аллах ще казва, това е моето закона, че върнете обратно пак в ада и получите вашето наказание, да бъдете далече от мен и вашия убежище е в ада. А сега никой плаче, никой думи няма да ви слушам. И който думи Аллах Таала трябваше да слуша, това в този свет, който добри хора са, добри дела са вършили, тех слуша. Не е на тези жестоки хора и неверници да говорят с Аллах Таала на съдния ден. Това Аллах Таала е на такива хора. Аллах Таала е казал, че така ще бъда с тези хора, които са вредят на неговите любими хора, които мъчат на неговите любими хора, който този Аллах, който винаги очаква, че моите хора да търсят прошка, тогава на съдния ден той ще отказва от техния прошка. Защото там ще получи каквото вие в този свят ще вършили, това ще получавате от въдния живот резултат. И каквото сте измъчвали, както измъчвали сте на моите любими и тези хора, които са показали величието на мен и моята вяра и техния отговорността, който е било и как искат да разпространяват на моето име. Вие искахте да пречете на тях и сте пречили. Не само сте пречили, че хора да не слушат техните думи, даже са прекалявали в своята жестокост. Тези хора, които моето име споменаваха, вие сте подигравали с тях. Не само сте подигравали, убили сте на тях. Няма да ви дам никаква прошка и днес няма да ви слушам нищо. Вашия убежище ще бъде в ада. Аллах Таала ще каза, че днес наистина моето тези хора, които чрез моето заповеди са прекарали живота и са вярвали на моето пратеници, наистина те служават, че аз да бъда милостив към тях и да слушам на тях и да давам на тех в рая място, техното убежище да бъде в рая и тези жестокости, които те са търпили в светския живот, сега да получат възнаграждение, милостта и няколко пъти да увеличавам техното възнаграждение. Аллах Таала ще каже на тях, на верниците, че о хора, които неверниците, измъчвали сте моето вярващите хора и толкова сте били вредни, че сте забървили на мен от вашата враждебността. И обикновено, който обижда на вярващ човек или убива на вярващ човек, тогава резултат това ще бъде, че те ще бъдат в ада. И те са забървили в своята враждебността, чрез своя враждебността, забървили са на Аллах и не са споменавали на Аллах. И когато вие сте забървили заповедите на Аллах Таала и сте забървили да споменавате на Аллах Таала и сте законите на Аллах Таала, както вие искате, така сте променили, тогава нямам никаква връзка с вас. Вие на наивните хора сте взели имотите, сте изгарали техните къщите, сте лишили сте от тях, от технията бизнес и сте вредили на техния бизнес и сте жали техните пари, значи това престъпление, дългия списък има от престъпленията. Сега вече вашия убежище е в ада и търпете вашия наказание. Никаква прошка и никаква милост да не търсите от мен. И след тези хора, които вярвали са и тези, които търсят милост от Аллах Таала и прошка от Аллах Таала ще каже на тях, наистина днес заради вашия постоянността и вашия търпение и вашия връзка с мен и заради и сте моите хора, вие ще бъдете от тези хора,
които са преуспели. И наистина, обичта на Аллах Таала те ще получат. Близостта на Аллах Таала те ще получат. Милостта на Аллах Таала те ще получат. Това е тълкувание и различие на чрез тези стихове, че които вярват и не вярват. Аллах Таала да ни даде възможност, че ние да бъдем от тези хора, които са на Аллах хора. И Аллах Таала да ни покрие нашите слабости и да ни даде на постоянността, че ние да праваме дуа и ние да бъдем от вярващите хора, от любимите хора. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر